Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. В днешното ни издание ще ви предложим един по-разширен вариант на лунната диета, който включва всички фази на луната. Широко известен факт е, че с промените си луната има различни ефекти върху човешкото тяло. Основната част на тази диета е гладуването по време на 4 фази, но има и други насоки, които може да следвате, за да се възползвате напълно от влиянието на луната. Друг много важен аспект на лунната диета е детоксикацията. Нашето тяло изхвърля токсините през целия ден, но основно преди обед. Затова е добре през първата част на деня да наблягаме на плодовете, за да се освободим от токсичните елементи, които сме приели чрез различни храни, лекарства и други от замърсяването на въздуха. При подобряване на хранителните навици, ядене на повече плодове и зеленчуци, ограничаване на вредните храни, неизбежно се стига до изгаряне на мазнини, в които се съдържат и токсични отпадъци. Затова е много вероятно да се чувствате зле, тъй като във вашето тяло протичат процеси на детоксикация. По време на лунната диета се набляга на двата най-добри детоксикатори – водата и плодовете под формата на сокове. Най-силен детоксикиращ ефект имат така наречените киселинни плодове, като цитрусите, най-вече грейпфрут и лимон, домат, ананас, ягоди, зелена ябълка и други. Тази невероятна диета ви помага здравословно и природосъобразно да свалите 3 до 5 кг от теглото си и да подсилите имунната си система. Пълнолунието е най-подходящото време да започнете тази разширена диета. След него следва периодът на намаляващата луна, който е най-лесната част на лунната диета. По време на 24-те часа на пълнолуние не трябва да ядете твърди храни. Важно е да се пие колкото се може повече вода. 3-4 литра и прясно изцедени плодове и зеленчукови сокове. Няма ограничение за течностите, които поемате, но е забранено да пиете мляко, прясно и кисело и никакъв алкохол. Водата е един от най-достъпните детоксикатори, така че след един ден гладуване с голям прием на вода, може да разчитате, че организмът ви ще изхвърли част от вредните токсини. След пълнолуние луната постепенно започва да намалява. През този период е много лесно за вашето тяло да се детоксикира и да изхвърли задържаната вода. Може да намалите приема на храна и ще усетите как сваляте килограми, без да се притеснявате дали ще запазите новото си тегло. Отново е много важно да пиете достатъчно вода, поне 2 до 2,5 литра на ден. Храненето е балансирано и не прияждайте в деня след пълнолуние. Както и при пълнолуние, през тези 24 часа не трябва да се яде твърда храна и да се приемат много течности. По време на новолуние, детоксикиращите чайове имат особено добър ефект. Опитайте се да пиете повече градински чай или зелен чай за засилване на метаболизма. Също така може да овкусите водата, която пиете, с малко мед или изцеден лимон. През периода на нарастващата луна, чувството за глад се засилва, докато накрая достига пика си по време на пълнолунието. Тази част от диетата е най-трудна и трябва да подложите волята си на изпитание. Докато луната расте, не трябва да се поддавате на глада, а дори да ядете по-малко от обикновеното. Не трябва да гладувате, нито да преяждате, тъй като през този период организма ни е най-чувствителен. Добре е максимално да избягвате да ядете сладки изделия, мазни храни и тестени продукти, с изключение на пълнозърнестите. Не яжте след 6 часа. Когато лунната светлина започва да става видима, изчакайте до сутринта. За да потиснете глада си, направете чай с малко мед и така ще се набавите част от необходимите ви калории. Тази диета е лесна за спазване, тъй като няма много ограничения, но ефективността й е всеизвестна. Ако следвате дадените от нас насоки, може да отслабнете и същевременно да почистите организма си от натрупаните токсини. Диетата не е подходяща за хора с хранителни проблеми. Също така, ако имате някакво специфично заболяване, трябва задължително да се консултирате с лекаря си. Ако искате да видите фазите на луната през 2012, моля, погледнете текста под видеото. Желая ви спокойна вечер!